Здравейте, мили хора! Нека видим какво ви блокира. Обикновено отношения се използва тази колода, но нека да видим. Така или иначе отношенията са в различни сфери в живота ни. Тук искат две карти да паднат. Добре, нека да изтеглим още и да ги разгледаме. Добре. Страх от докосване. Не доверявате, не вярвате на докосването. Предприемете малки стъпки, докато не се чувствате комфортно с другите. По-скоро, може би, нямате доверие на другите и оттам идва и тази конкретика. Дори да не е докосване, тук ми резонира доверието в околните. Твърде вероятно сте били много наранявани и това е ваша защитна реакция. Може да поработите да отпуснете тези страхове. Нерешителност. Страхувате се да направите грешка и затова не предприемате никакъв път. По-добре грешка или правилно решение, отколкото невзето решение и след това съжаление. Страхувате се от самота, стоите в лоши взаимоотношения, защото сте самотни. Бъдете окей с себе си, т.е. от една страна признайте на себе си, че наистина сте допуснали тези хора само защото да не се чувствате самотни. От друга страна не трябва да се плашите, че сте сами за конкретен период от време. Той пък от друга страна би ви дал, ако работите със себе си, извисяване и пречистване на модели, премахване на блокажи и една по-добра версия на себе си, така че винаги може да използвате това време в полза за вас, да самосъвършенствате, да научите, да прочетете нещо ново и респективно, когато вие станете нови, то и човека, който ще привлечете от среща, той ще вибрира вече на тази нова честота, а не на старата, която и ще има разлика в взаимоотношението ви и няма да се чувствате толкова зле. Стари травми. Трябва да си вземете време за себе си и да излекувате своите травми, преди да се придвижите напред. Да, обикновено това са огромни блокажи, които стоят на пътя ни вследствие на някакви травматични преживявания, които в последствие ни докарват страхове или ни блокират и ни пречат да живеем нормално и да се развиваме. Така че поработете върху тези препятствия, пуснете ги и нека дойде нещо по-добро за вас. Следващата карта тръгване. Тръгвате си твърде бързо, когато нещата станат предизвикателни. Останете и опитайте да ги проработите. Тоест не винаги за вас е окей веднага да си тръгнете и да вземете някакво импулсивно решение, така го разбирам аз, по-скоро да вникнете в това, защо се случва и да преработите първо причината за това нещо. Уязвимост. Не може да изпитвате истинска интимност, докато не отворите сърцето си и не бъдете себе си. Твърде вероятно гледат хора, които са преживяли много и имат блокажи, имат страхове и трябва да ги изчистят, за да могат да се отключи както живота, пътищата, любовта, така и интимността да мине на едно по-високо ниво. Това е, приятели. Надявам се, съм ви била полезна. Желая ви прекрасен ден.